Арда Русе е компания с над 80 годишна история. Основана е в град Русе през далечната 1932 година като фабрика за изработка на мъжки ризи. През 1952 година се организира обучението на работнички шивачки за производството на дамски рокли. Още от самото начало продукцията на фабриката излиза на международния пазар. През 1968 година се завършва строителството на нов, модерен завод с големи, просторни, светли зали, административен блок, фирмен магазин. Още през 1971 година Арда Русе ООД със своята продукция става известна на пазара на Западна Европа и си извоюва трайно, стабилно и неотлъчно присъствие като производител с високо качество. Следват години на инвестиции, реконструкции, модернизации, години, в които компанията успява да съхрани и развие професионализма, традиционните си умения и едновременно с това да обнови техническите си мощности и технологии, да увеличи производствената си листа и да разшири пазарите си. След 1990 година предприятието се превръща в родоначалник на шевната индустрия в град Русе, като дава началото на много нови конфекционни фирми и така допринася за изграждането на цялостния социален облик на региона. Опирайки се на своя висок морал, ръководството на предприятието продължава да преуспява и в една силно конкурентна среда и да бъде определящ фактор в бранша за критериите за качеството на изделията, професионализъм в изработката и лоялност към държавата. Чрез своята продукция десетилетия наред компанията присъства в Русия, Германия, Италия, Испания и Франция. Днес Арда Русе ООД е предприятие емблематично за град Русе и един от лидерите на шевната индустрия в България. Облеклата на Арда Русе са популярни не само в България, но и в много страни от Европа. Клиенти на компанията са световно известни марки. Екипът от доказани професионалисти, с които разполагаме, е основният фактор, който допринася за успеха на компанията през всичките изминали години. Най-големият ни капитал, това всъщност са хората, които създават крайния продукт. Благодарение на техните усилия и на тяхната лоялност към името на Арда Русе, то съществува вече 83 години. В течение на годините Арда Русе е изградила авторитет на коректен, стабилен и надежден партньор. Освен качество на предлаганите услуги, лоялност и професионализъм към изпълнението на изискванията на нашите клиенти, ние и аз лично сме се нагърбили с нелеката задача да изчистим натрупаното през последните години негативно отношение към конфекционния бранш като цяло. Факт е, че благодарение на множеството случайни фигури и откровено варварското отношение към работниците и служителите, в обществото се наслои един траен негативизъм към фабриките, подобни на нашата. Ние искаме да покажем на всички, че българският работодател и предприемач могат да бъдат коректни, отговорни към работниците и служителите си и същевременно с това компаниите да се развиват и да вървят напред. Административните офиси, производствените цехове и складове са разположени на обща разгъната площ от 9860 квадратни метра. Всички помещения са климатизирани и газифицирани. Арда Русе ООД разполага с квалифициран работен екип за своя затворен цикъл на производство, от доставка на материалите за производство до опаковка и етикиране на готовия продукт. В предприятието се изработват дамски облекла по системата CM и CMT,
Създава се дизайна, следва изработка на първа кройка, прототипи, градиране, търговски мостри и обмерни комплекти, цялостна обработка на производствените поръчки и маркери за кроене. В предприятието се извършва също така бродерия и лепене на паети и мотиви. Внедрено е логистично обслужване при облекла с пране и багрене. Съвременното оборудване и въведените иновативни технологии, прецизния качествен контрол и професионалния екип позволяват на компанията да предлага на своите чуждестранни партньори продукция с неоспоримо качество на конкурентни цени. Арда Русе, освен висококачествен производител на ишлеме, е защитил и имиджа си на добър търговец със създаването на собствена модна линия за българския и европейските пазари. Освен всичко казано до тук и преди всичко друго, компанията полага специални грижи към своя основен капитал – хората. С коректното спазване на всички изисквания на трудовото законодателство и активната си социална и благотворителна програма, считано от началото на 2008 година, Арда Русе притежава международен BSCI стандарт за социално отговорно производство. Повод за особена гордост за нас е факта, че при последният реаудит резултатите посочиха 98,37% покритие на критериите. На практика това отреди на Арда Русе място в топ 5 на предприятията от конфекционния бранш в България. Истината е, че ние се гордеем основно с постиженията си, а не с финансовите резултати, които постигаме. За нас тези постижения са основният фактор за успех и сигурно бъдеще на фабриката. За мен бъдещето на компанията е свързано основно с запазване на доброто име и авторитета, който сме си извоювали в годините. Те са най-сигурната инвестиция и основа за надграждане върху вече постигнатото от нас. Те ни правят това, което сме, а именно фактор, определящ развитието на конфекционния бранш в региона. Арда Русе разполага с фирмен магазин в град Русе и магазинна мрежа в цяла България – Пловдив, Варна, Бургас, Сливен, Хасково, Габрово, Ямбол, Благоевград, Видин, Враца, Стара Загора, Пазарджик, Плевен и 5 магазина в София. Облеклата на Арда Русе винаги са се отличавали с прецизна изработка, съвременни материали и модерни дизайнерски решения. Създавали са и днес създават самочувствие и настроение на нежната половина на човечеството – жената. Делова, стилна и елегантна, романтична и поетична, спортна и забавна.